Добре дошли в Всичко най-най, мястото, където древните мистерии оживяват, а забравените богове прошепват тайните си през хилядолетията. Ако обичаш истории за изгубени цивилизации, легенди и неизследвани древни култове, натисни "Абонирай се", защото сега ще се потопим в една от най-странните, най-древните и най-загадъчните фигури, почитани по нашите земи – богинята Котито. Котито са име, което звучи меко, почти красиво, но зад него се крие древна сила, която е плашила и вдъхновявала цели народи. Тя е богиня на нощта, на женската сила и мистерията. Нейният култ се ражда по нашите земи, в сърцето на древна Тракия, преди повече от 3000 години. Много преди гърците да започнат да разказват за Афродита или римляните за Венера. Тук, сред планините и светилищата на Родопите, жените танцували в чест на Котито. Името й се споменава още от древногръцки хроники. Херодот, бащата на историята, пише, че траките почитали богиня, чийто култ се предавал само сред жените. Те й посвещавали тайни ритуали, изпълнени с музика, танци и транс. Гърците я наричали Котито или Котис, а по-късно я свързвали с Дионис и с култа на Бендида, друга тракийска богиня, богинята на луната и лова. Но Котито била различна. Тя не била просто символ на плодородие. Тя била олицетворение на необузданата женска енергия, на онази сила, която може да създава и да руши едновременно. Богиня на екстаза, на нощта, на тайните, които не бива да бъдат изричани на глас. Древните автори описват нейните празници като котитии, нощни церемонии, провеждани в пещери или по планински върхове. По време на тези ритуали се вярвало, че завесата между световете се разкъсва. Жените носели венци от брашлян, дрънкали с звънци и тъпани и изпадали в състояние на екстаз. Смята се, че тези нощи били посветени на прехода между светлина и мрак, между живот и смърт, между човешко и божествено. Котито се явявала като лице на дивата природа, неконтролируема, първична и свободна. Гърците, които наблюдавали тези ритуали отстрани, били едновременно възхитени и ужасени. Те виждали в тях нещо опасно, дори хаотично. Затова често описвали последователките на Котито като обладани от лудост. Но за траките това не било лудост, било просветление. Влизане в състояние, в което човек усеща самата сила на Вселената. Котито била изобразявана с дълга коса, често сплетена като змии или лозови пръчки. Нейните символи били бръшлянът, огънят и полумесецът. Бръшлянът, защото е вечно зелен, знак за безсмъртие. Огънят, защото пречиства и поглъща. Полумесецът, защото е вечно променящ се, както и самата женска природа. Нейните жрици носели дрехи от лен, украсени с червено и черно, цветовете на кръвта и нощта. В ръцете си държали факли и ножове, символи на живот и смърт. Според някои изследователи, тези ритуали по-късно дали основата на така наречените вакханалии в Древна Гърция, празниците на Дионис, но всъщност корените били тракийски. След хилядолетия, след като траките изчезнали от хрониките, следите от Котито останали по нашите земи. В Родопите, в Странджа, в пещерите около село Татул и Перперикон, археолозите откриват следи от женски култове, оброчища, фигурки, олтари и изображения, свързани с луната и плодородието.
Някои учени вярват, че именно тук е възникнала идеята за вечната женска сила, която по-късно ще се превърне в архетипа на всички велики богини, от Ищария Старта до Афродита и Хеката. България днес пази тези енергии в земята си. В някои села все още се споменава за женски събори по Енювден или на лунните нощи, отзвук от древните котитии. Дори обичаите с хора около огън, носенето на венци и песните под звездите може би са последни сенки от култа към котито. Съществува легенда, че котито се явявала само на избрани жени. Когато луната е най-висока, а вятърът утихне, тя идва като сянка, обвита в аромат на дим и билки. Казват, че който чуе гласа ти в нощта, ще бъде белязан, но не с страх, а с дарба. Дарбата да вижда света отвъд видимото. В други предания котито е описвана като богиня на съня и пророчеството. Жреците й вярвали, че по време на сън тя шепне отговори. Може би за това древните траки били известни като народ, който общува с сенките и мъртвите. Според една по-рядка легенда, когато Римската империя завладяла Тракия, последните жрици на котито се скрили дълбоко в планините. Там те продължили да извършват своите ритуали в тайна, предавани от майка на дъщеря. Казват, че една от тези линии достигнала чак до средновековието и че в някои манастири жените все още пазели нощни молитви, в които се споменава нейното име. В по-късни времена църквата се опитала да изтрие паметта за нея. Котито била обявена за демон, а нейните последователки за вещици. Но мистерията оцеляла. В народните вярвания, във фолклора и песните, тя продължила да живее под различни имена. И днес, когато гледаме пълната луна над Родопите, може би усещаме същото нещо, което древните наричали дъхът на котито. Нещо, което не може да се види, но може да се почувства. Нещо, което напомня, че женската сила не е просто нежност, а и буря, и тишина, и съзидание, и разрушение. Котито – богинята на нощта и на скритата сила. Тя е част от самата същност на нашите земи. И може би, ако слушаме внимателно, все още можем да чуем нейния шепот в гората, между ветровете и сенките на древните светилища. Така завършва нашето пътуване към една от най-древните и загадъчни фигури на Тракия. А ако искаш да научаваш още легенди, митове и тайни, скрити под земята на България, абонирай се за всичко най-най, защото тук ще откриеш не просто история, а тайната страна на времето.